Ти създаваш цял метод, който да помага. Методът Браво. Разкажи ни за него и какви други способи ползваш за помощ на хората. Да, аз съм много... Занимавам се с бизнес, пак ти казвам, от 30 години. Когато се занимаваш с бизнес, е много важно да имаш много ясен измерител на това какво правиш и всъщност парите, които инвестираш, какви успехи могат да ти донесат. Така се появи и Браво. Методът Браво е методологията, която разработих след всички тези години. Повече от 800 различни компании, реализирани в Щатите, в Западна Европа и на Балканите, която ти дава 5 основни стъпки, подходящи за всяка компания. Стартираща компания, семейен бизнес, глобална компания, публична компания, така че да създава устойчиви продукти, устойчиви маркетингови послания и да се превърне в така наречената марка на любовта. Тоест да бъде еднакво успешна както на локално, така и на глобално ниво. И за бизнеса и за собственика на бизнес да бъде достатъчно ясно и лесно да прогнозира какво предстои в финансов аспект. Сега, интересното на цялото това нещо е и нещо, което е много нетипично за начина, по който аз работя с моите клиенти и консултирам компаниите, че аз имам много холистичен подход. Аз вярвам, че добрия бизнес се прави с много добър екип, че аналитичните резултати и аналитичните продукти са свързани с много креативност и с много интуитивно поднасяне на посланията и затова както метода Браво, така и методите, които използвам в моята работа, се опитват да постигнат този баланс. От една страна имаме Браво, който казва добре, планираме какво ще ви се случи следващите 6 месеца и това са резултатите, които може да очаквате. От друга страна аз работя с метод като Lego Serious Play и провокирам екипите да строят различни продукти с Lego блокчета, доверявайки се на подсъзнанието си, доверявайки се не на ума и на това, което биха искали да планират и да постигнат, а на това, което стои вътре в тях и е неизказано. От една страна имаме оперативните срещи, бизнес планирането, маркетинговата стратегия. От друга страна подготвям екипите с така наречен неврологичен мозъчен дизайн. Neuroagility Profile се казва на английски метода, който използвам, но той помага да разберем много по-добре на личностно ниво, по какъв начин работи екипа, какви са техните страхове, техните суперсили и как всъщност различните хора в нашия екип могат да си помагат и да се подкрепят, за да направят общата ни цел. Моята мисия е не просто да създавам успешни компании, не просто да правим добри данни и статистики за акционерите в компанията за приходите, а да създам организационна култура, да създам среда, в която хората се чувстват щастливи и всъщност чрез продуктите и чрез бизнеса си проектират онова, за което мечтаят, тяхната мисия в живота, защото аз вярвам, че това е добавената стойност на бизнеса. Да решава проблеми и да бъде в помощ и в подкрепа на обществото и на своите клиенти.